вместо да вземат пример от тях, те гледат да ги унищожат, гледай кучето. Да. Те гледат и запазят природата, защото виждат, че какво става. Също и това, отпадъците от, как да го кажа сега, от тор, някакъв вид риба и такива, поне водорасли и такива неща, които, някакви животинки във водата, където ядат отпадъците от, какво беше то, и някакъв кърговат правят естествен, да няма никакви загуби. То няма ли фарове да си ги пусне? Там няма са вече, може да му се счупили лампите или забравя. Ето края му иди. Слава Богу. Казав 6, аз нещо не да възикам. 6 и 10 и 12 става. До вратата. Чакай да са, чакай да пристигнем. Да, да, ясно. Тия уникати с тия камиончета, без фарови. Няма ли как да му подсказваш да се светне фарове? Да, да му подсказвам, той... Много по-друг е това, че добре, ще ги занеса, няма да ги пратя. Дори би ги от джоба и ги нося. Фаровете му не работят най-вероятно. Кара на габарити. Уникален. Те по спрат някъде нашето момент. Ай, през деня по светло, бай, иди. Как да е? Сега, ако тръгва да изпреварва, нашето някой може въобще да не го изпреварва. Работа.
махаше тъй. А, да. Айде го! Тук? Че го обличат. Ръкомаха, да, стилки, шапка. А, шапката ми няма. Скоси. Да. Съботата ще измърваш. Предито е даже петък. Петък ще измърваш. По-добре.